Здравей, Роми! Здравейте, заповядайте. Коя си и какво правиш? Аз съм Румяна Момчилова и съм брокер недвижими имоти. Част от екипа съм на Топ Имо. Ако беше имот, какъв тип щеше да си? Щях да съм луксозен тризонет. Кое е любимото ти занимание извън работното ти време? Обожавам да се разхождам с моето семейство, както и да посещавам професионални курсове. Ако можеш да продадеш имот на известна личност, на коя щеше да е? Щях да го продам на една колоритна българска дама, Милена Славова. Кое е нещото, което те прави уникална, но малко хора го знаят? Това, че съм много комуникативна, имам широк кръг от познати и приятели и се сработвам лесно с най-трудния клиент. Кое е първото нещо, което ти прави впечатление в един имот? Честотата и размера на стаите. А къде се намираме в момента? В момента се намираме в бутиков двустаен апартамент с морска панорама в местност Траката. Добре, благодарим ти много за отделеното време. И аз ви благодаря.